Напрежение има и сега. Добре, като няма точки. Вие докато говорите, колегите пуснаха състава, с който Любослав Пенев стартира тази среща. Моля ви, така преведете ни в общи линии какво очаквате чисто футболно като стратегия да гледаме от Хебър днес. Аз мисля, че Хебър, нали, с смяната на назначаването на Любослав Пенев, той е човек, който изповядва футбол. Където и да е бил, отборите му играят футбол. Нали, опитва се да играе, да изнася топката, даже и Хебър, нали, от първия матч, както е той, изнася топката. Според мен ще тръгна да се надиграват, нали, гледам и състава. Така, единственото, което ме очудва, че играят без чиста ран. Между другото, точно това ще ви питам, понеже ме ми направи впечатление миналата седмица срещу Враца. Тогава Хамдиев беше на върха на атаката. Вие сте треньор, който наложи Хамдиев, така доста игрово време му давахте. Как го виждате в тази роля, в тази позиция? Моето мнение е, че не му е там позицията. Нали, това, да, аз за това ви питам. Казвам моето мнение. Разбира се, не искам да го, разбира се. Моето мнение да го налагам, но лично аз не го виждам в тази позиция. Добре, набързо отправяме поглед и към избора на Александър Тунчев. Състава на Арда, там също личат така няколко промени спрямо последният двубой. Двубой, в който между другото Арда даде сериозен отпор на Лудогорец и загуби в края на срещата. Тук къде през вашия поглед да търсим силните страни в тази десеторка, на която се доверява Александър Тунчев? Арда имат дълбочина голяма, много добри футболисти. Аз не вярвам да си променят игровия стил. Ще се опитат да, нали, да държат топката. Имат и футболисти, които и на контратака да играят. И Тунгара е много бърз. Аз точно това ще да ви питам. Ковачев. Ковачев, Тунгара, Станислав Иванов, Преслав Буруков. Има го качеството в предни позиции. Да, сякаш там основно... Имат и бързината. Да. Нали, имат и бързината. И да леко да са подръпнати назад, да си отворят пространства, няма да му чуди това. Между другото, вие сте много прав, като казвате, че се намираме в този етап от сезона, в който резултатите са най-важните, т.е. да започнеш да